Какво трябва да знае всеки решил да отдели специално внимание на тялото си? Кое е първото нещо, което трябва да знае? Да, съвсем. Представи си човек, който става от стола в офиса и отива в фитнес. Значи, първото, което нещо трябва да знае, че тялото се прави с комбинация от неща, които трябва да се вършат. Не е само тренировката, трябва да има и правилно хранене и правилно възстановяване. Значи повечето, това трябва да го знаят, да го прочитат или някъде, ето аз го казвам, нали, да го чуят, нали. Даже храненето е на първа стъпка, нали, ако няма правилно хранене, той може да тренира колкото се иска, тялото няма да отговори на тези тренировки, на тия натоварване, защото няма материал, няма... Интересно, че много специалисти така казват, че режима на хранене е по-важен и от самата тренировка. Да. Ако реално погледнеш, всичките професионални спортисти имат страшен хранителен режим. Никой не яде така безразборно, каквото му падне. Ако хванеш най-добрите тенисисти или най-добрите футболисти. Затова начинаещ мъж или жена, няма значение, трябва да научи коя храна какво е. Коя храна е белтъчна, коя храна е въглехидратна, колко калории му носи. По кое време на деня трябва да се изядат тези калории, колко калории максимум да приемеш на едно хранене. Това са основни неща, които мога да ги прочете навсякъде и да ги научи. Първото, което нещо, нали, да се научи да се храни правилно. То като е правилно, става и здравословно автоматично. Вече за тренировките... Кое е по-важно преди първото влизане в залата? Нали, казахме вече, че си представяме човек, който просто става от офиса, решава, че е нервен, ядосан и така нататък и решава да тренира. Кое е първото най-важно нещо? Психологическата или физическата настройка? Значи и двете са важни. Физическата настройка, тя ще си дойде като почне да тренира. Трябва да си сложи ясни цели, като влезе в залата, какво ще прави. Какво иска да постигне? Да не се лута, да, защото виждам и такива хора по залите, лутат се, примерно разговарят с хора, развалят тренировките на другите хора, разбираш ли? В смисъл някакво безцелно стоят в залата и съм ги виждал с години спортуват, правят нещо. Те си мислят, че спортуват, но стоят по един и същи начин. Не казвам, че трябва да станат като културисти. Но по-малко да има промена някаква. Затова трябва да се сложат ясни цели, като влезат съзнателно да кажат, аз искам да имам тук такова тяло, или пък искам да поостана, да стана по-фит, по-фин. И тези цели да си ги сложат и да постъпят правилно, като се обърнат към инструктори или към треньори. Одобряваш ли това схващане, че първите тренировки трябва да бъдат общи, кръгови? Тоест за всяка част от тялото, преди да започваш вече с насочените тренировки? Добре, от гледната точка на координацията трябва да са общи, за да се види как ги изпълнява самия спортуващ. Това трябва да го наблюдава треньора или инструктора да го наблюдава, затова се правят те общи цялото тяло по една серия, като някакси мускулатурата да свикне с такова кръвно напомпване, да го кажа или как да го обясня по-разбираемо, затова съм за такова нещо първоначално. А кога започва разделянето на отделни вече мускулни групи? То много зависи и с колко време разполага самия спортуващ. Да. Някой път още на първи месец може да се направи разбивка на програмата, може и след 3 месеца се направи, пък може и така да си остане. Зависи какви са целите на самия спортуващ. Нали? Ако иска общ тонус да има, може постоянно да се тренира само горна част, долна част, беше примерно. Какъв хранителен режим препоръчваш лично ти в първите дни? Тоест, до момента тялото е било в режим почти на застой. Отиваш в офиса, сядаш, започваш да работиш на компютъра. Да. Изведнъж обаче ти трябва много голям запас от енергия. Как трябва да се хранят хората в първите си, буквално първата си седмица в фитнеса? Ето това е примерно добър въпрос, защото някои се плашат много. Аз като им кажа, трябва по 3-4 яйца да закусвате примерно, те се плашат. И аз им обяснявам, няма за какво да се притесняваш, защото ти като тренираш и изразходваш всякакви там, дето им говорят за жълтъци и за холестерол и така нататък.
Значи не може много рязко да му промениш хранителния режим, защото може да се откаже много бързо начинаещите. Трябва лека по лека да се включат полезните храни и лека по лека да се изключат неполезните, които не ми вършат работа. Тоест, предполагам, че може би при всеки също е и индивидуално. Да, някой може да захапе добре, ако му направиш хранителен режим, тип диета да речем. То всяка диета е хранителен режим, не значи, че е ограничен вид хранене. И някой може много бързо да усвои и затова това е пак индивидуално, нали? Ще го наблюдаваш човека, ако е някакъв по-податлив към лошите храни, полека се изключат примерно тези лоши храни, за да се включат положителните. Нали? Един такъв въпрос ми хрумва. Преди ми се струва, че така преди няколко години повечето хора започнаха да тренират, защото имаха излишни килограми, докато сега самата аудитория е доста по-информирана и по-скоро отиват да тренират вече насочено, т.е. имат нещо преди. Има и такива, дето искат да качат килограми, нали? Да. Така е. Срещал съм как примерно жени почват да тренират, искат да тренират, за да качат килограми, просто защото имат проблеми с теглото, нали, под нормата е. И такива варианти съм срещал доста, нали, като... А за страничните ефекти при първите тренировки, какво ще кажеш? Примерно падането на кръвната захар, случва се понякога, аз съм виждал дори как... Ето това е, когато... човек като теб, просто понеже не знае какво прави, припада в залата. Защото тялото, това му е защитен механизъм и се предпазване. Ето това е грешката, защото не е подходил с първоначално, да обясних, с храненето. Трябва да се научи каква е храната необходима за един спортист или за това, което иска да прави. И той, ако консумира правилно тая храна, няма да му пада кръвната захар. Но той цял ден, ако не е ял нищо и решил с една кола и с едно корне да влезе в залата, нормално е да му падне кръвната захар и да препадне и да плаши хората около себе си. Направихме малко реклама, да не се сърдат шефовете. Голяма грешка ли е това, когато начинаещи решават, че просто ще влязат в залата и ще гледат по-едрите момчета като теб, какво правят? Грешка. Защото ти вече си на съвсем различно развитие от степен на развитие от тях. Това се опитвам да им обяснявам, нали, че не само гледат начина на трениране и така нататък. Аз съм обяснявам, нали, моето ниво е съвсем различно. Някои го съзнават, някои се стараят да бъде... Не става така. Аз съм бил така, съм се стремял към по-добрите спортисти да правят като тях тренировките, но това е грешката. Голямата е грешка, че всеки си има капацитет, има си възможности, трябва да тренира според техните си възможности. Сега, за съжаление, обаче живеем в много такова динамично едно време, в което всеки влиза в интернет и решава, че някой си инструктор или човек, който изглежда добре, или вижда на Мистер Олимпия програмата, иска да прави на Мистер Олимпия програмата, което е смешно, защото Мистер Олимпия е най-добрият пример, но той е на друго ниво. Това разминаване, което се получава понякога между именно тия гледаните клипове и резултатите, които човек сам постига в началото, как получава се едно психическо натоварване и много хора предполагам, че се отказват още в началото. Как може да се предотврати това с търпение, с постоянство? Как може да се изгради това търпение и постоянство? Гледай сега, до някъде аз на такива, като ги гледам такива момчета, примерно, които се отказват, както казваш ти, значи те нямат и волята, може би, да го направят, ако толкова бързо се отказват. Защото на първата трудност, ако спреш да се бориш, това никой не може да те го научи, да те го влее в мисленето, че трябва да се бориш. Нали? Аз ще му повтарям 5 пъти, бори се, направи го, но то трябва да му идва отвътре. Затова такива, които се отказват от първия път, аз си казвам, че те не са за тая работа. Да, защото все пак говорим не само за бивши състезатели, а и за обикновени хора. Някои от тях просто не успяват да... Значи не е за тая работа до някъде. Не всички могат да станат успели спортисти, не всички могат да изглеждат като Конан или... Така че... След какъв период от време според теб може да се започне с насочените тренировки, кога тялото е вече подготвено за стабилни тренировки? Примерно вече като след тези кръгови тренировки тялото престане да получава мускулна треска, наблюдава се, когато по-малко се изморява самия спортуващ, по-бързо се възстановява между сериите или между тренировките се възстановява много по-бързо.
тогава вече етапа за мен е озрял да преминем на по-насочени, целенасочени тренировки или целенасочени групи, нали, да се ги тренира. Тоест тогава той вече може да очаква някакви и видими резултати. То видимите резултати могат да дойдат още от първите тренировки на кръговите тренировки, нали, защото тялото веднага реагира. Да, веднага реагира. Нали, махна се излишната вода, мускула леко понабъбва и така. И веднага има разлика. Още на четвъртата тренировка може да има промяна. Визуално. Не е фрапантна, но визуално. Дори без добавки, с така обикновена храна, да кажем. То добавките са добавки, не са основни. Нали. Естествено с храната нещата се случват. С хубава храна. Има още доста какво да си кажем. Следващия път с Юли ще разговаряме именно за добавките и за поддържането на постигнатата вече спортна форма, както и за възстановяването. Благодарим ти за това гостуване и ще се видим с нас отново.